Да не взема да изкочи пушек, тайко сега, знам ли? Да изкочи пушек, бе. Да, нека да се види пък как е. Дами и господа, ето това е донора, Да. който ще разглобяваме поради 3 негови недостатъка основни. Десен волан, автоматична скорост на кутия, поради която, на която поради някаква причина ние работи четвърта скорост. Точно така, няма четвърта скорост. Няма четвърта скорост и няма климатик. Не се отваря вратата. Не се отваря вратата, ама той ще го видим после. Да. Я да видим сега как пали. И е страшно изнил. Добре, те ще отидат на тенекиите. Хубавото нещо в тази кола, че двигателът е перфектен. Тенекиите, да. Чакай да намеря. Обгряване. Дига 160. Без проблеми. Ако и работи четвъртата. Не, пален повече от 70. Защото бяхме на пампорло на ски. Тото и зависи от акумулатора. Да, акумулатора е мисля, че е дълги. Ти не си му избушвал катализатора, или? Не бе, човек, те са отдолу всичко чисто ново, бе. Дори той ще види, ако успия по-хубаво от който ти да сложи на... Ам че да, аз на моето му избуших катализатора. Те ли? Да. Нищо не съм бушил, абсолютно нищо не съм прав. В смисъл, отпред само една ролка съм сменил и ремък. Такъв пистов ремък. Я му отвори той, бе. Я му отвори капака. Чакай, трябва да смъкна това екрана. Що не го изкараш малко навънка? Давай. Я. Я отвори. Ставим една ролка. Ага. А между другото, аз имам... Ти нали каза, че имаш комплект такива? Имам комплект за ангренажа, имам чисто нова водна помпа. Аз сега тук не мога да вляза, те ли? Да. От тук не можеш, направо влизай и да караш или... Що бе, нали ще снимам аз? Не щяхме да караме в Русе, ще да ходи за това да караме тази разкачката на феривота. Сега отзад ти ще снимаш това, че да се от друга страна ще се оставя. Оттъж седна да махнем кашоните. Ще му направим драйв тест преди да го разколачим. Да покажем, че колата вари много хубаво. И с изключение на четвърта скорост ли беше на скоростната кутия? Няма никакви грижи. Това червеното е един датчик на температурата на автоматичната скоростна кутия, но той е запецнал и въобще не реагира. Той няма как да загрее толкова бързо в първото пет. Колата е съвсем... То ако някой ще взема двигател, той трябва да има скапан двигател, така че да му сложи той камбаната със съединителя. Да.
не те да стига. Просто разказвам какво свети нещо. Много хубаво ти работи двигател, човек. Просто... Значи ние, като говорихме с Гари, той каза, че този двигател е 121 коня, а не 112. Да. Нещо такова. Като Ама ти си с електронна помпа. Да, оттам идва работата. Защото този е като на неговия Range Rover. Той го пита Пламен, аз не ги разбирам. Те са иначе същите двигатели, обаче явно управлението и нещо им. Нещо до електроника е. Ай, те са работи, табла. После ще ги снимам, а тук всичко е наред. Защото бе, имаше пак. маса хора, които ми искат копченца, табалца и такива. Това бе абсолютно всичко. Ето и нещо ми искаха. Кое? Ето и тук. Видно. Да, ето спанял. Всичко работи там, Да. и са управлението. Да, знам. Знам бе, човек. Предно... Престоите ми искаха За точно с включване. 4 копчета. Браво, Да. супер. Добре. Ръчна работи. Няма дай малко газ, бе. Чакай сега, то трябва да приключи. Ето сега, виж как. Да. Да, ето сега, той ще си, ето, Супер. ще много ускорение. Той все пак 18 секунди по книжка ускорява от 0 до 100. Да, супер е. Ай, стига бе, завивай тук. Не, няма да завивам, ето карам. Обаче няма да приключи, разбираш ли, не е нормално на 3000 оборота да сме с 80. Той въобще не ти превключва на четвъртата, Да, или? ето стигнем 100 като трябва. Стига. Оф, той моя лудя. Кой това е лудя? Той ми е тракториста Тилианчо. Този пък е пазача на горния. Той бялото е мили там, нали? Да, бялото е мили. Да не си мислят хората, че не могат да А пък зеленото е километра. Да. Ето 90 с 2700 оборота. Да. Би трябвало да такова. Леко. Те тия са... То ти е само като ги натресем. Няма ги натисем, той са нашите пазачи, бе. Като са нашите, какво пречи да ги натресем? Няма, че пък да не съм луд да си блъсна хората. Няма, човек, обръщай някъде. Ти искаш някъде офроуд, офроуд. За кога офроуд, бе, човек? Раздатката работи перфектно, разбираш ли? Знам. Да. Аз исках само, защото като го разколачим, вари разправи на хората. Че работи от двигател? Да, че работи двигател и тъй. Двигател, че те пушка, бе. Аз не съм убеден, че моят двигател е по-добър от твоя, ама Нямам никаква идея да ти трябва да му се правят настройки, човек. Виж как такова, виж как си... В смисъл, аз съм... Макар че моя всичко му е ново вътре. Виж колко бързо се загря. Веднага, в смисъл работи си, това... Термостата е сменен. Добре. Всичко е наред. Имаме и люкчета. Ого, Да. имаме и люкчета. 2 люкчета дори. Да, бе. Не пропускат вода. Супер. Ти седалките ти са по-запазени от моите май. Нямам идея. Ще видим кои са по-добрите. Той не може, аз не мога да вземам, защото те твоите са... Моите са други, да. Твоите са такова. Ма не бе, можеш да ги вземаш. Загубили каруцата обаче. Да. Загубени лапата й. Ако искаш някъде да пробваме цяк. Ма за какво да пробваме цялото е ясно, бе, човек. Въпросът е, че колата си е такова. И най-важното е, че тото и не работи. Че няма пушек. Този двигател въобще не пуши. Бат ти направо ти казвам. Няма бе, как ще пуши? Набутваш се туто! Що бе? Моят двигател пуши. Трябва да му нали казваш се там, играеш. че трябва да го настроим и Да, трябва да се такова турбото. Ай, зарежи. Чай, нали говорихме, Да. че работи. Да, работи, да. Няма газ. Няма да се остави. Yes. Ето, до тупка съм, разбираш. Супер. Перфектно. Той при заграл двигател вече. Мен още от началото. Даре няма значение, мен още от началото ма кефиш двигател. Затова рече ми студено вече. Чай да го пробваме. Гледай, ето той са 100 км, виж сега 100 км, обаче не ще да включи на четвърта мана. Да. Да. Я пък иначе си работи кутията без удари, без такова пати. Абе, няма бе, перфектно си работи, но... Те има нещо в управлението, да ти кажа. Да. Има нещо в управлението, според мен. Италия, ама Гари каза, че ремонта на тия кутия е майката си страга. Да, ето е Много гадно. скъпо. Да. И аз зато и намразих автоматите. Ами, и аз зато и. Който и нещо, ако е ръчна, мога и аз да си отворя и да си видя. Няма там... Абсолютно, човек, няма електроники управление. Огромни, тъй че няма проблеми. Пък той Добре. все пак си е... Ето, отиваме на театър, бяхме с Тънито, BMW, те имат X-Drive, тройка.
отидох и на театър до Варна, 2500 лева човек. А? Избуши му скоростната кутия, докато бяхме по магистралата още. То на колко години, бе? Ще изключи. 2004-та ли? 2003-та ли? Беше им такова миризмите. И аз гледах едно Гранд Чироки, обаче всичко хубаво с изключение на скоростната кутия. Да. Ако това нещо беше сръчна кутия, направо го взема. ZF, бе. Скоростната кутия е ZF, Ами, да бе, хубаво. Квалитетна е. Да, и аз имам един колега, който е на шарана с ZF Да. и той има проблеми. Това са най-хубавите скоростни. Да, добре, какво да говорим за другите? Да, какво да говорим за другите. Аз вместо Discovery-то, дет като го Искаш ли хакна... да отворим сега, да снимаш пак отпред това двигател, умивател, Ме, какво да му снимаме, човек? Като го изваря, ще го снимам. Аз просто исках да покажа, че колата върви, бе. Тук ли ще оставаш? Не, ще го прибирам. Прибирай го. За кого аз? Просто защото като те разколачиш, хората не знаят вари ли този двигател, Да. не вари ли кой, пак той е перфектен. Просто. Той ще си... Ма те хората ме познават, знаят, че... Ма не бе, при мен лъжа. тя виж, ето стопли си. Да, бе, да. Знаят, че при мен лъжа и измама Да. няма. Да снимаш температурата, да, и ще се седи тъй. Нито ще се дигне, нито ще падне. Ма давай, той Defender ми те държи и моето диско те държи. Те са държачи на температура от всякъде. Направо уникално. Сега тук отвънка ли трябва да ме отвориш? Не, ти трябва да си отвориш да се направи. Ами, това е Discovery, дами и господа, с перфектен двигател. Без четвърта на автомата. Други грижи няма. И ще отиде в Ира, горкото. Има прегледа му януари месец тази година, човек. И за страховката му от декември миналата година. Гадно. Цяла година... Въобще се чуя за какво се набутваш да имаме правиш документи. такова голяма работа. Като е само за нивите, ще имаш климатик един и ръчна кутия, голяма работа. Малко ли? Давай. 2000